Здравейте, с посвета у нас в 9. Няколко квартала в София са блокирани от полиция. Под ръководството на спецпрокуратурата рано тази сутрин е започнала операция срещу организирана престъпна група за рекет, имотни измами и наркотици. Провеждат се претърсвания на повече от 20 адреса в различни столични квартали. До сега са задържани 14 души. Според източници на посвета у нас, сред задържаните са Трайчо и Мето, определени като ромски барони. Още информация за акцията очаквайте в обедната емисия. Започва ремонтът на първите 12 км от магистрала Тракия в платното за Бургас. Става дума за отсечката между Оризово към Чирпан и Стара Загора. Некачествени са общо 52 км от магистралата, за ремонт на които са предвидени около 90 милиона лева. Очаква се до началото на ноември работата в участъка от 156-я до 168-я км да бъде приключена. Връзката за Плодовитово от дясното платно ще бъде ограничена, така че водачите ще трябва да отидат до Чирпан и да се върнат по второкласния път 266, за да стигнат до 1 май. Участъка се характеризира с множество повреди на настилката, като ние сме предприели действия за тоталната и подмяна и актуализиране на пътната конструкция за много тежко движение. Европарламентът ще обсъди инициативата на Европейския съюз за опазване и за заздравяване на демокрацията, върховенството на закона и фундаменталните права на страните членки. Очаква се България да бъде в фокуса на вниманието на евродепутатите. До тук се стигна след заседание на мониторинговата група към Комисията по граждански свободи в края на август и гласуване на проекторезолюция в началото на този месец. Документът за значителното влошаване на спазването на принципите на правовата държава, демокрацията и основните права, включително независимостта на съдебната власт, разделението на властите, борбата срещу корупцията и свободата на медиите, България беше одобрен с мнозинство. Евродепутатите подчертават необходимостта българското правителство да гарантира по-строг контрол върху начина, по който се изразходват средствата на Европейския съюз. Дебатите за България в пленарната зала започват днес, а резолюцията се очаква да бъде гласувана на 8 октомври. И сега към данните за разпространение на коронавируса у нас. 69 са новите случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това е около 5,4% от общия брой изследвани за денонощието. 917 остават в болница. Излекуваните за последните 24 часа са 30. Трима души са починали, сочат данните на единия информационен портал. А по света Париж затваря всички барове и повишава нивото на риска до максимум. Причина за строгите мерки е скокът на заболели. Само в неделя във Франция са регистрирани 12565 нови случая на коронавирус. Очаква се днес премиерът Жан Кастекс да даде подробности за карантинните мерки, които ще действат през следващите две седмици. Ръст на нови случаи на коронавирусна инфекция и в Великобритания над 10 000. За втора вълна вече се говори в Белгия и Нидерландия. По-строги са мерките от днес и в Москва. Американският президент Доналд Тръмп изненада събралото се множество пред болницата, в която той се лекува от COVID-19. Държавният глава поздрави хората от автомобила си. Президентът се появи малко след като написа в Твитър, че планира изненада. Тръмп се повлиява добре от лечението и възстановяването му върви добре, заявиха от медицински екип, който го обгрижва. Личният му лекар Шон Конли призна, че в определен момент се е наложила и кислородна терапия. Това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на посвета и у нас във Facebook.